Здравейте, приятели! Включвам се в това видео, за да ви разкажа за най-новия продукт на компанията, с която се партнирам, програма Remove. Тази програма е съставена в 4-седмичен стъпаловиден план за изчистване на дебелото черво. Предимствата, които тази програма ни доставя, е цялостно изчистване на дебелото черво. Тя съдържа хуск, хлорела, която е отличен източник на витамин B12, витамин С, ензими, антиоксиданти за по-доброто храносмилане на храната и за по-добро изчистване на червата. Също така програма Remove са включени и водораслите на Aquasource. Също така в нея са включени щам на Acidophilus и Bifidus комплекс. Когато употребявате програма Remove, е задължително да пиете поне литър и половина-2 вода на ден. Важното при нея е, когато я правим тази програма, да се забележи повече изхождания. Ако не е така, се връщате в предходната седмица и повтаряте начина на прием. И след което продължавате до края. Задължително, след като завършите програма Remove, трябва да преминете през програма Лесно начало, защото знаете, че в храносмилателната система има както добри, така и лоши бактерии, и затова е нужно, след като преминем през програма Remove, да преминем и през програма Лесно начало, за да заселим добрите бактерии в нашата храносмилателна система. Програма Remove е в капсули, труфел капсули. Труфел капсули. Какво означава труфел капсули? Без свързващи вещества и пълнители. Тоест, подходяща е за вегани. От вчера аз започнах програма Remove и ще ви държа в течение, след като завърша с нея, какъв е резултата от употребата ѝ. Също така, останалите продукти, които приемам в момента, са есенциални масни киселини и женският крем Moonrise. Изключително бижу. Знаете, аз бях пускала видео за този крем Moonrise. Какво е неговото приложение. Това е, скъпи приятели. Ако ви е харесало видеото, споделете го с приятели, с вашите приятели, близки и познати. И ако се нуждаете от повече информация, ме последвайте в групата Здраве и спокойствие в капсула с Ваня. Пожелавам ви прекрасен ден и бъдете здрави!